sem selil. Zimní pamětník. Are. Ще ти кажа, с препарата да кажа, толкова белено на комана, сте от едно време, сте ли се? С дългата коса, как ходиш с албена, сте ли се? Ще е много раз. Дипче ли правиш? Спири, спири, брат, спири. Спири, но няма смисъл. Виж, снимай, снимай. Снимай му прическата на това. Прическата му снимай. Аре, бе, вата, бе. Аре, трябва.